Тия. Ти. Тейко. Ти. Къде ти е млякото? Къде ти е млекцето? Покажи. Къде ти е млекцето? Тук. Това ми е корема. Я да видим. Скриваме. Откъде пиеш ме? Ми! Е ми. Какво е ми? Ми! Добре, да ела. Айде. Ела. Айде. Пусна ли? Вкусно ли? Ще да ти дам малко хляб. Не? Да, малко шоколад. Да. А малко... мръвка? А какво искаш? Какво искаш? Прощо.